Здравейте, днес ще ви покажем нещо необичайно. Патрони за газов пистолет хаосни. Тъй като нямаме години да си купим газов пистолет и решихме да направим нещо друго интересно. Да измислим как да ги гърмим без газов пистолет. Така, искам преди да започнем клипа да кажа, че ние не носим отговорност, ако случайно някой пострада по някакъв начин. Защото ако някой пострада за това, че сме му показали нещо такова, защото има всякакви хора, които ще направят някакви други неща. Така, сега ще кажем, значи за това ни трябва едно по-малко камъче и едно по-голямо. Намирам тук едно по-малко камъче. Не, нищо е такова. И ние гърмим по два начина, общите двата са еднакви. Но единият начин е малко изогърбант отгоре е така камъчето. Другият начин е без изогърбант, но изогърбанта пази камъчето да ни фръкне при самия удар, иначе ако е по-плоско камъчето може и без. Сега да сме сигурни, че ще гръмне, ще го направим с изогърбант. Слагаме камъчето е така, по средата. И това представлява патрона, ако и да сте видели, пробвахме с различни видове патрони. И с някой не става, този се оказа най-добър. Отново казвам 9 мм, имаме и 8, но 9 грамет най-хубаво. Някой луд да не вземе да пробва с газов патрон. Да му се замаят очите. Така, ето това представлява, увири сме го. Слагаме го ето така, с камъка нагоре. Този вид патрони най-лесно и застава на повърхността на земята. Така, искам само да кажа, че гърми може би като каква пиратка да кажем, като голям триъгълник. И първия път, ако случайно го прави това, което не е за предпочитане, първия път ще ви заглъхна доста ушите, но ние вече сме свикнали така. И така, и това представя големия камък. И сега само камъка върху е това. Да е по-назад, за да не се удар на това вълна. Ей, това беше. Може да не ви се получи от първия път, може да и че каква дупка е направила в самия асфалт, това представете ако го направи главата ви. Първия път може да не ви се получи, но това казвам не е за да предпочитам да го правите. Така, сега ще ви покажем още един патрон, само че този път няма да слагам изогърбан, да видим дали ще се получи. Така, не трябва по-плоско камъче този път. Може би това ще стане. Така, ще го сложим на същото място да се увеличи самата дупка. И ето така се слага. И сега просто камъка отново отгоре. Това беше, както видите, камъка се счупи. Ето дупката се разшири. И в момента ушите ми пищят. Ето какво представлява, изгледа миния патрон. Ами очаквайте още клипове, може би малко по-късно ще правим нови, са интересни. До скоро!